Здравейте, това е скетчът във филма. Това е скетчът в киното. Здравейте. Здрасти. Тук е програмата. Днес сме петък, не така? Не знае, че ме е мое. Петък. Тук са местата, филмите. Хищникът, Сфера, има и там още някой. Изберете си филм. И места. Ето тук са местата. Искаш ли април? Хищникът. Сферата! Ай бе! Хищникът, Не може помниш, че ни приятели предложи. Можете да си хищника. О, добре, айди, то тъп хищник. Добре, искаме едно. Не е малко драматично. Не, муци, това е някакъв филм. Извинете, искам да сето най-отзад. Добре. Защото пред телевизора, пред телевизора, както гледам да горе и... И си очила, да, 3D или 2D? Едно де. Искаш ли едно де? Добре, 3D. муци, 10D. Заповядайте. На 13 ще Заповядайте. плащам 15. И билетите ви за 3D и за филма. Благодаря. Идеално. Местата ви са на там. Вашето е тук, а вашето е там. Ама не искаме да сядаме заедно. Добре, седнете заедно. Може ли възглавничката муци? Заповядай, муци. Мерси. Ела за теб. Приятно гледане. На там. Благодаря. Ама много светло. Не, може да си за лампи. Добре. Човек, днес забрави да си чисти ушите. Аз забрави да си чисти ушите. Чакай, но... Оле, ма много яко се вижда без очила. Що да ми каза? Трябва да бере 5D. Извините, госпожици. Много пред вас хората се оплакваха, че вдигате много трябва. Може ли само малко да намалите и без храна и други неща в киното? Моля. Ей, какво на вас ли ви пречи? Не, я си мъквайте! Добре, извинете, Моля да приятно. намалите тона, за да Добре, бе! изгонят киното. Добре, обещаваме. Аз може да си чисти ушите. Муци, къде беше кошчето? Муци, мисля, че го видях. Ето там, пред онези хора. Добре, отивам. Госпожице, моля без да се разхождате в киното. Ама извинете сега, иска да си хвърля в култура. Добре, госпожице, бъдете. Бъдете си по местата. Чакай да се дотъп точно, Кирил. Муци, ще помните крачки. Еми, хвърли си. Ай, Госпожице, без Извинете, да се ступи. Ама моля ли си? Госпожице, Не, слушайте се очилата, за да виждате филма. Ама задължително е мен много лючо, че ще ти шари. На вас ли ви пречи? Няма, лягайте да спите. Не се слагай така, чила, бе, човек. Госпожице, моля, намалете децибелите. Тя въобще не е децибели, аз съм със силния глас. Научих го от майка ми. Муци. Слушайте се очилата както трябва. Добре, а имате ли нещо за хапване? Бе, вижте как градин лейки кухи. Така са слага. Ей, извинете, я не ме обиждайте. Значи, имаме пуканки. Средни, малки, големи, кола, Значи с кетчуп и Извинете, майонеза. пречите на останалите и на нас. Да, искаме да си гледаме филма. И ако обичате сервитьори, донесете ми един начос и една кола. Сервитьор, искам една кола с безалкохолно от... Абе, как кола се спесихме от спрайт? сега. Муци, не си ли чувала? Искате ли сохали да стоим под телевизора? Ама това не е телевизор, ма. Това е екран. Телевизор, бе, Муци? Абе, ти не си ли ходил на училище? Абе, какво ти си помощи? Ти се учи в кино училище. Ето ви колата, госпожице. Ама това е оранжево. Много ви благодаря. Готвачен малко се изпекава в нея. Ио! Нищо на смешно, това е вкусно. А за мен кола няма ли? Пиете от нейната. Не мерси, нищо някой да ми пикай чашата. Вие пикайте в нас. Муци, много е вкусно. Не, моля ти. Никой не се опитвала Ирина. Няма да забременявам още. Муци, не се забременява от Ирина. Мерси. Why, Beth? Why would Harry do that? Why would he set you up? Защо пише ходилник? Norman, I just Ами ние казваме ли филм с аудио? Аудио. Какво там беше? А,
господине! Искате да филм да не разбрах. Извинете ми! Филмът ни се казва извинете. Хътсън! И мочтиш! Казва се... Добре, сменяме филма, това бяха само реклами. Казва се Като Робинсон. си реклами от 20 минути, тук е реклами още, не би ли малко срам? Ама чукура ми за... Муци, бяха 2 часа. Не, бяха 20 минути! За толкова време. Оле, тия хора ги познавам и друг филм! Ето Но е- филма бе. Полицай Уайт провери под къщата. От къщата. Да, мъци! Отзад. Сисите малко ушите. Оле, аз забравих от пицата! Не, какво пръчваме? Пица или спагети? Спешно разпознаване. Ще го... Чеш, Муци. Аз съм спагети. Барман! Барман! Аз не съм барман. Искаме да споръчаме малко спагети и... Искаме пица. И да ни пуснете хавана трепетана. Каваната! Гледате филм. Да следиш. Извинете! Извинете, може да ме хвърти? Не! Пустете ми! Ай, какъв барман си ти? Що за барман си? Муци, сядай се на допето! Ай, сяй на газа! И стига си чистила зъбите с кричка за уши. Да робиш убийства. Сега ще ви напиша моментната сума за двете колеби. Ама ние казваме начо! С бонусурината. Ама ние... Муци, аз ще да се хвърля буклука. Госпожице, колко пъти да повтарям да не Извинете, сте... господине, това ми е клетката за очи и за зъби. И хората оттам казаха малко по-тихо. Не можеш да мълчите поне веднъж. Ще не казвам малко по-тихо. Ей, сега Вие не се спряте да питате. Извинете, може да ми донесете инструмента. Кой беше моят инструмент? Ще да ме разливш вината. Да ли малко срам? Муци, няма ми се прей тука. Йо, извинявай, мъчи. Приятелки? Искай да попреча на лошите. Абе, я пачко там долу. Те пак ни обиждат. Някъде по пътя я изгубих. Дай се, Барна! Абе, мъци, карай се добре са. Ето ви е сумата. Искаш ексли. Това с 2 лея, бе, сега ще му дам. Той гледа, че си от тук, заповядай. Дай му и твоя билет. 45 лева за двете коли плюс бонусурина. Последствия. Не Моля. си! Ето, заповядайте. Мути, ще ти пробвам очилата. Но и Оле, кой черно! Филмът свършва след 5 минути, да знаете. И кога 5 поминаха 10 и 5 ги скара. аз ще помогна на теб. Ти навън. Ставах. Мути, забрах да ти дам очилата. Благодаря ти, Муци. И честно казвам, че се нося така, по-модерна. Бабите носят наобратно. Да. То бармана, колкото гледай сертьоли, къвече са пада там. Да пада. Да, Муци. Госпожице, моля да... Абе, хора, по-тихо! Господине! Добре, ще кажа. Моля, кажете на този господин да млъкне, не си затвори чапата през целия филм. Нищо не ще да не Добре, разкаже. му ти моля да. Дай да пуси барман, сертьорки, каквото си трябва да му свърши. Да. Може Моля, моля, говорете на буклука. Абе, кога ще си ти уши, бе? Аз защо Извинете! Няма... Ученика, какво ще бъдеш и ти? Само това ще получиш. Задърж си парите. Чакай! Ама това не е! Госпожице, убих го! Добре, айде гледах. Миси, ама хурто да обляска малко по-тихо да влякате и да влякате. Не ви малко срам? Нищо! Ще каза нищо. Ами, Муци, аз не знам нищо. Много странна работа. По-тихо бе, хората се оплакват. Извинете ме, господине! Пречете на прожектора да свети! Ще глупости. Да, как ще гледаш хубави филм? И защо не е 3D? Айде обясни. Си
Извинете ме, господине, но всичко се вижда само червено и жълто. Без да привлече внимание. Да. И защо не е 3D? Погледи, Защото сте мърди. Извинете ме, господине, имам мугук и искам да го хвърля. Сервитьоре! Кога ще ни дойде пицата с спагетите 1 часа? И поръчаме картоф с Предвишихте месечния лимит. Дневния лимит. Ама то месечния лимит не беше ли 5 лева? О, муци да прави да си сложа капките за очи, които са, когато ходи на кино. Може Защо да ги сложиш ли? Да, стай мирно. А не мътай! Не мътай, бе! Муци! Ходи долу пак от това барман! Ай, кой не казвайте? Защо ме спи? Какво това беше хубаво? Колта, урината. То ти че? Да. Хайде да. Тък! И в носа си малко, да имам спорен. Отвори стане! Как да подесна най-хубаво? Сервитьоре, забрахте си капките за нос, уста и очи. Муци, Ама, И защо ми спи сока? Нямаш ли малко срам? бяха тези отдолу. вие Ама той няма. Муци, погледни! урината на моята Муци! Не ти там, биче под масата! Извинете. Ей, вие защо пиете колта на моята муси през Седнеш служение? той! Ай, Муци, оставяй ги! Дай си Защо да се занимавам с кишли, муци? Ела да гледаме филма, много яко ето така. Само с червено и само с синьо. беше замесен. Пробай. Муци, добре. А, извинете! Как се казваше човека вътре в киното? Ето Бикаля. Бурман, Минмантия. Сервитьорка! Сервитьорке! Защо филма не е 3D? И бяха искали 10D. Виждам черно. И аз много странно, Не нали? те виждам, къде си изчезна. Нещо шеф от масата! Чека, камна нещо! Дай ми цайсите! От кога Сметнаха лампите. И на мен светна, като направи, като се отвориш, ще знаеш, че се светва. Пробвай, направи така, много яко. Кой ще си лампите? Отвори! Светнаха. Муци. Да, барман, какво? Не. Добре, сега ще си взема начуса. Тя е Лана Търнър. Ето ги начуса. Защо това е празник? Ти не малко срам. Защото хората отдолу ви го изядоха. Ей! Не казвайте! И не спряха тия хора, и най-вече са по-като тоя. Ще се обади. Той не спря да вика. Кой ви е шефа, бе, А младеж? той ще обвинява на Под нас. масата. Тя не говори с шефа му. Муци. Каза, че е под нас. Муци. Видя къде получихте медал. Филмът Ама свърши. аз на кого? Ние бяхме там. Ама, как така изгледай? Има флашка с песни. А ти слушай някаква песен. Да изгледам някаква песен, пушка. Вулгарен. О, добре, му тя да се разкажем това ще Муци, как да се ходим? Чао. Остава ни вече. Филмът свърши. И благодаря. Да, благодаря ви. Благодаря ви. Това е Катерина Валентинова Пенкова. Това е лица. Това е Михаил Гаврилов. И да, някакво